Търнър е може би най-признатият английски художник и един от първите, които смело поставят началото на една от най-значимите промени в изобразителното изкуство – налагането на импресионизма. Можем да погледнем на изложбата Търнър и морето, като на историята за възхода и залеза на британската морска хегемония. За първи път Националния морски музей в Гринвич са повечето творби на Търнър, посветени на любимото му море и събрани от различни експозиции по цял свят. Той е майстор при изобразяването на драматични събития, хаоса, коража и поглъщащата мощ на развълнуваното море. Той подхожда към рисуването на всеки детайл на корабите в картините си с особена акуратност. Битката при Трафалгър е една от най-известните творби на Търнър, поръчена от крал Джордж V по случай честването на победата на английската флота над французите. Това е една и от най-противоречивите картини на Търнър, тъй като той обединява много от събитията в една сцена, за което е бил критикуван от съвременниците си. Той свиква с подигравките на критиците, които наричат техниката му на рисуване примитивен хаос от цветове, жълта треска и морета, които изглеждат като смесица от сапун и тебешир. Всъщност Търнър прави революция, като прилага техниката на акварела в творбите си с маслени бои. Освен това, именно той прави пейзажа модерен. Рибари в морето от 1796 година е първата творба, която Търнър излага някой. Търнър е познат и като художникът на светлината. Той използва комбинацията от цветове по такъв необичайен начин, че всеки нюанс на кобалтово синьото, на сивото, на бялото, при него има съвсем различни измерения. Най-харесваната картина на Търнър е бригантината Темерейр. Тя е определена от британската публика за най-добра картина в музейните колекции на Англия. Увековечава кораба, прославил се по време на Трафалгърската битка, точно преди да бъде откаран и нарязан на парчета. Самият художник до края на живота си отказал да продаде творбата и я наричал «Скъпа моя». Критиците в този случай се оказаха прави. Това е изключителна изложба. Ако имате път към Лондон до 21 април, това е нещо, което си заслужава да посетите. Хитовата постановка на кралския балет «Бижута» разби всички рекорди на бокс-офиса. Комплицираната хореография на прочутия Джордж Баланчин, съчетание с красивите костюми и музиката на Форе, Стравински и Чайковски превърна спектакълът в истинско събитие. Триптихът «Бижута» е абстрактен балет, създаден през 1967 година от Баланчин специално за Нью-Йоркския градски балет. В него няма сюжет и той е вдъхновен от изкуството на френския бижутер Клод Арпел. Избрана е музика, която разкрива качествата на подбраните три скъпоценни камъка – изумруд, рубин и диамант. Според Баланчин, първата част – изумруди – е изображение на Франция. Франция на елегантността, комфорта, роклите и парфюмите, която той асоциира с танцьорите от 19 век и времето на френския романтизъм. Рубини е свеж и острумен, символизиращ сътрудничеството между Стравински и Баланчин. Диаманти припомня величието на Имперска Русия и Мариинския театър, където прочутия хореография учил. В спектакъла участват няколко различни състава, но най-запомнящи се са изпълненията на американката Сара Лем, прима балерина на Ковен Гарден от 2006-та в Рубини, както и на Марианела Нуниес и Тиаго Суарес в Диаманти. Ето и кадри, в които виждате част от костюмите, използвани в постановката, както и как са създадени.